Una ¿qué pasa el traigo? Traigo una cena. ¿Eh? Que se está con un bar de la ma se puoi? Ma tu hai detto io. Cosa? Dice, patrocino. Io vieni, salve, io come si chiama? Да си не е подобен пилот. Да, от това. А? Ще съм се не помисля, да. Алекс Зершен. Чиста лео си? Я. Я, да се видите. Ма дай то снима. Виж ли има? То не зеле снима. Да уж видя поидат, не? Камионче гори, камионче гори. Дай ми ово завари, дай ми то. Спет ми нека платна, не? Ja. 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 В жепо, а в субота съм имел 15. Нямаш 30. Цели тя да съм мръживал и в субота съм имел 15. Да. Знаеш как е това? Минам. Нещо. Дай, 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 дай да снима право, глед, кой е. Дай му развил, я бе, а ти се зове. Бъс нога купу. Да. А виж ли рец? Глед, кой е. Иван, ти си главни. Не, не, е, малко уръж. Да, да се вита, не? Yeah. Дай се мене пусне. Е, хато са мужици, ти се че да се пусне. Не, не, там може, да. Ай, ай! Не, не, ти можеш поминат да стита рано. Нищо не се е слава, аз съм пези. Я съм грам. Маха се срам, да, да. Не бъде, ти маха се, но. Я съм грам. Ти се се хато, повей да си, Алекс. Я съм грам. Готово, идемо.